Здравейте хора, ние сме от Survival Gamers и днес ще ви покажем един мод с Dark BG. Ето го. Един мод на играта Multi Warband на име Iron Europe. Както виждате, можете да се досетите и сами, че това е мод за Първата световна война. Фракциите са две. Франция и Германия. Пред нас има двама лапка. Къде ги? Ето ги. Оу, фак, шет. То слоп чак много добър е. Да. Сейчас пиеме сочите ободрения. Разбира се... верно ли бе? Фейлнах, човек. Лапка. Знаеш какво правих? Поля се. Да. Ти мани, аз днеска докато играх с тебе, че аз и изпуснах чашата върху себе си и целият ми сто остана в витамин С. О, май гад. Витамин С ли? Еми да, нали има такива неразтворими таблетки за витамин С. Целия се улях. О, цапна го е. Убих някакъв. Ти ми го взе. Къде? Да, пушка много точна, бе. Чакай. Аз взем тук в той. Фермата е от нашия дясно. Фак, капнаха ма. Стана, бе. И мене. Тук не мога влея, бе. Аз влязох, ама не Не влезе, ама аз стои не мога да направя. Имат машингън, бе, човек. Как се клика? Да. Да, тъмън да стреля ми на... Аз карва, трябва ми не. помощ. Да. Трябва ми помощ, бе. Как? Абе, какво става, бе? Аз се пусна медик следващо така. Съгласен. Гледай, написах та. Той спишак ли? Чакай. Отивам на хил да се спална. На фермата. Каквото е там. Каква ферма, бе, то? Ферма е. Може. Да, ферма е. Самия мод ми хареса, не е лош. Само че много малко хора има. Омага къде се спълнах. Как го е? Или един към те? Какво идва? Аз не знам къде са. Чек, мислих, че го убих. Някой ми закива, чек. Сериозно ли бе, брат? Тъмън го цапам главата и някой ми взима кила. Това не е. Владка кърва ще пукне скоро. Нали беше не съм Ерик, друга. Това дете в мене, какво трябва да правя с него? Имам неки тука... Това сега мини ли са... Какво да ги пратя? Мини или какво са, не знам. Май ги фърлих. Я какво пише? Некои гранати скали, Има кенеф по средата на фермата, човека, скрит. Владка е в кенефа. Двамата. Не, мерси, ще пропусна. Шит, тук в кенефа е. Аз ще умре така, че качера шум. Аз съм там. Да. Бе, то не мре там. Трябва сега Q да натискам. Само задържай. Да. Добре, напълник. Цепна го. Така. Много пихме за благодарение. Вече съм медик. Това ми брато ли? Какво? The fuck is this човек? Мен обстрелват. Маткива си ми ви пратваш. Верно ли е? Да бе. Ти го капа. Тая пушка много крива, бе. Убий го. С колко патрона? Ти да виж на медика ще има не... не игра медичек, не. Що? Пишака, виждал ли си му го? Това пак прозвуча странно, ама все пак виждал ли си му пишака? Не, и не искам. От те не завладяват и нямат част, дечек. Чакай, зареждам се. Спауне, бе. Просто уникат. Хил, хил.
Аз отивам тяхната да взема. О, там има някакъв немец май. Да. Убийко. Ще им къде трахо аз. Опа, още едно не. Идвам вътре, чакай, стой мах. Айде и той си отиде. Опа, още един. Уби ме. На хил съм, да знаеш. Очакаха да ни взимат на територия. Вземат ли ни другата територия, чек, знаеш какво става? Какво? Губим. Губим вече, така. Ще ни нападат само на... Има една страна, където ще нападат. Ще нападат само фермата. И ние ще защитаваме, защото сме много хора. Ама... Ти на къде тръгна е въпрос? Същата. И защо ще ни тук печава. Аз идам за вас. Чакай, там е... Един германец. Стига, бе. Ето, скажи ли. Убих някакъв. От някъде ме целят. Абе, защо натискам? Убих това, им. бе? Dark Medic ли си? Моля да си кажи, че си. Не. Ти мога кърви. Чай да си презаде патроните. Заваряхме го. Значи още няма да загубим. Да ти кажа, че те сега са най-прецакани тук в тази. Ние взехме по хубавата база. Тук има за рефилване на амо, сега ще ги рефилна. Има ли за рефилване на кръв, моля ти си кажи, Нищо че има има? питки, трябва не, сега ще кажа. И то тук пише, чакай, че не мога да оцеля. Ох, Refill your ammo. Да, има. къде? Refill rifle. Ето тук има refill bandage и такива. Морфин. Вземи морфин. Ето тук задръж, бе. Задръж на това, да. Не ми. You need to bandage къпе. Абе... Нещо ми стана. Отцапнах. Нещо не разбрах. Абе, идват ли, човек, идват ли? Владимире. Умрях, какво да направя? Ще има ни бендейдж или там каквото са. Явно те само за. Аз ги взимам и не почетвам. Тайхме заведем лялото, Аре. Те без това имат, такова там. Извървят тъпът къща, ние ища. Ще вземем като и. Айде. Тая дупка не влиза, че няма излизане. Знам. Пак сме тримата, ние, Соня печагат да. Вече не. Оу! Уби ме. Басти, аз го... Той ще ме убия, да, беле! Уби го. Завладявам. Ама кърва. Ти си по-бързи, бе. Трябва поне да го направя. Убиха ма. Не съм още съм жив. Още си жив, бе. О, те си им килнаха. Избийки тримата. О, да. И умрях от кръвене. Завладявай, няма никой. Завладявай. Бързо. Можеш, аз избих тук трима. Така, права. Стой. Там съм. Само че откъде се спълнат тя. Там някъде. Ако са близко до тебе, давай на меле. Убих един и другия ме уби. Добре, дума. Ние сме завладяли къща, остана само това завладенчик. И главната е изграда. Там, коте. Аз си бих трима човек. Ма каква е тази твоята пушка, бе, баси? Някой стреля с арт. Ватка, не отивай там. Добре. Аз ще ти изчакам. Те са много вътре, бе. 1, 2, 3, 4, 5. Коста вътре, бе. Коч парти. Един вече умря. И един излезе. От това. Там, база ли е кой? И това ще на Мартиница. Жестоко ма наеви. Що? Така, спалнах се. Тахона лао. Тия гранати как да ги използвам? И да ме питаш. Как се използват тия верно гранати? Че има ги Хвърляш ги, бе. Са ми гранати стри. Трябва да ги хвърляш. Виж тази групичка отдясно, е. О.
О, разстреляха масно.